шапката. Той готов, бе? Готов. О, гледай как ги вкарва. Гледай всичките топки вкара, гледай. Той то се е Григор Димитров, бе. Гледай го прави, вкарва всичко, гледай. О, той готов. Гледай и отдолу, отгоре, от всякъде. Мали! Ръгай! Виж как хубаво прави движенията. Ръгацон! Гледайте удара по челото, че виж.